станахме свидетели на смело, мога да кажа, най-интересния матч в началото на сезона в българския футбол. А днес Лудогорец в Разград. Една удобна възможност за сините. Първи шанс за Уелтън. Уелтън 1-0 в полза на Левски. Само 3 минути след началото Левски изпраща всички свои фенове в екстаз. А новата бразилска перла на Станимир Стоилов се оказва и този, който вдига трибуните на крака. Левски 1, Лудогорец 0. Напрежението пред пълните трибуни. Уелтън отново се откъсва. Шанс за Левски за второ попадение. Симон Слуга се намесва. А и флага е вдигнат за засада. Вече започнахме да свикваме с тези. Салваш. Отлично подаване. Прекрасен контрол на Тек Петей. Ето го отговор на Лудогорец. И сега обаче затворен от Калви. Пас е за Филип Кръстъв, който изключително елегантно преодолява Сантана. Справи се и с Клод Гонсалваш. Страхотен рейд на Филип Кръстъв. Шанс за Левски и намеса на Симон Слуга. Е, това беше шанс, след който ако всъщност тази атака беше завършила с гол, това щеше да е един от най... Тек Петей. Хитро подаване на Тек Петей. Този път засада на Десподов няма. Шанс за Лудогорец и перфектен Пламен Андреев. Е, във вчерашния ден видяхме геройства. И сега очакванията са към него. Удар на Кирил Десподов по край вратата на Пламен Андреев. Ето ви още едно от тези Станимир Стоилов, който дори беше изгонен. Тек Петей, мощно изпълнение, право обаче в обятията на Пламен Андреев. 20 минути, страшен капитан. Делев стреля по край вратата. Отново